Случва се нещо особено. Калина току-що беше отнесена във вълшебния свят на Сезам. Да, това е блаженството от добрия късмет. Пожелай си още повече на sezam.bg. Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в новият епизод на 10 минути с Виктор Ангелов. Първо искам да благодаря на нашия генерален спонсор Sezam.bg, както и на моя съдружник и режисьор Рой Хил. В днешният епизод ще наблюдаваме една българска сензация, човекът покорил световните върхове в силовия трибой. Вера Калиман. Вера Калимана е един от най-успешните състезатели на България в силовия трибой. Трикратен републикански шампион, както и многократен шампион в различните движения – клек, лек и мъртва тяга. През 2019 година тя печели световната титла на федерацията GPC в категория до 60 кг. Освен шампион в силовия трибой, тя е майка на три деца. Време е 10-те фит минути с Вера Калимана да започнат сега. Здрасти, Вера, за мен е чест да гостуваш моето предаване. Благодаря, че се отзова и в момента тук да зарадваш мен и нашите зрители. Би ли ни представила коя си? Ами аз казвам Вера и съм състезател по силов трибой. С две думи, общо взето спортната ми кариера реализирана е в това направление. Много скромно от твоя страна. Както видяхте в нашата визитка, Вера е с изключително богата визитка и не само в тази спортна дисциплина. Би ли ни разказала малко по-подробно за главно за силовия трибой, как протича една твоя подготовка за състезание, примерно, как е протичала? Да, протичала, защото в момента аз не готвя състезания. Оттеглих се преди година и половина, ще стана 2019 беше последното състезание. На този етап не готвя, като не казвам, прекратявам, нали? Да. В никакъв случай. Такова нещо не се говори. Никога не е казал никога. Нали? Да, да, точно така, не се заричам. Не планувам на този етап, но не се заричам. Продължавам да изпълнявам основните движения. Продължавам да тренирам с такава насоченост, като вече тренировките не са типично структурирани, като за силов трибой. Сиреч аз вкарвам много допълнителни упражнения, правя много неща за експлозивност, за въздух, за издържливост. Изобщо не се ограничавам в трите движения на моята дисциплина, както е било години наред. Да, нещо добавя само, хората, които не са запознати, силовия трибой набляга се главно на три упражнения, това са? Клек, лежанка и мъртва тяга. Да, примерно ще формулирам така, много начинаещи, които влизат първа, било то в залата, по трибой, даже и в фитнеса, когато направят два дена подред крака, ще разбера за какво става въпрос. Няма да мога да ходят въобще по една седмица. Така че това са години усилия, много труд и постоянство, за което адмирации ти стигнал до едни върховни постижения. Би ли ни казала дали си изпълнява някакви хранителни режими по време на подготовките си? Минало е мое, да. Първото, което е нашата спортна дисциплина, като всички останали, има категории, в които се състезаваш. На мен ми се е налагало да пазя тези категории. И съответно в основния базовия период аз съм била по-тежка, с 2 кг да речем отгоре. Се е налагало същевременно, когато дойде време, наближат 2 месеца до състезание и влизам в основния период на подготовка, аз да намаля теглото си. А това без хранителен режим няма как да се случи. Но и да е много тънък момент. В тази дисциплина трябва да имаш сила. Да. Когато намалиш приема на въглехидрати и на храна, не се ли понижава и силата? Там идва психиката. Абсолютно, точно това на помощ. Да. Абсолютно. Казвам го това нещо, защото искам да метна на всички наши зрители, че когато едно е да сваряш категория, когато примерно тренираш борба, пада пак силата, но ловкостта остава. Но друго е, когато става това в културизма и в приема силата. В културизма, защото се разваля кондицията по някакъв начин, ако примерно ти си влязал в тази категория и просто няма какво повече да изкараш, а в силовия трибой пада силата неуминуемо, затова вече идва и психиката. Да. Кантара е най-тежката част за един спортист. Кантара, нали, той има една дума при нас, един път да мина кантара. Да. Нали, един път мина ли кантара, оттам нататък всичко просто се нарежда, самият ти се успокояваш, значи първото стъпало вече е минато, ти си се качил.
и оттам си следваш пътя към стълбицата. Как реши да занимаваш с това? Откъде дойде мотивацията? Защото, ще го кажа така, вече влязахме в едни по-модерни времена, хората са различни разбирания, за което страшно много се радвам, но преди време жена играе футбол, жена ходи на фитнес, жена дига штанги. Гледал се много по-скептично към това. Ого, да. Как успя да насочиш своята енергия на там, да покажеш на света, че де-факто хората трябва да променят своето мислене и че ти, когато правиш това нещо, показваш българския химн пред цял свят, развяваш българския флаг, как да промени, то мислене се промени, но как ти започна, как се насочи към това нещо в тези трудни времена, защото тогава бяха доста по-трудни от сега? Ами да, за женската сила сега видяхме какво случи на Олимпиадата. Абсолютно, аз съм адмирации, толкова съм щастлива, аз не мога да ви опиша нали, моментите, в които Стойка дигаше знамето, моментите, в които момичетата по борба, с всяка една от тях аз съм го преживявала. Нали, аз съм страшно емоционален човек и това за мен беше, нали, Светата Олимпиада беше едно много върховно изживяване, макар и от вкъщи. Штангистите ни, нали, не мога да ви опиша колко много се радвам за тези женски и мъжки постижения на нашите атлети. Но ето за сетен път на тази Олимпиада, примерно, жените показаха, че колкото и да са по някакъв начин дискриминирани, защото, нали, говорим главно в България, което се случва, нали, отскоро не е така, но допреди, жена ли няма да успее. А ние на тази Олимпиада показахме точно това. Жените са и нашата сила. Нали, те имаше и други коментари. Да, на жените им е по-лесно, защото там няма толкова голяма конкуренция. Не, напротив, има. Това изобщо не е довод, нали, да омалуважат успехите на жените. Напротив, има жестока конкуренция. Има. Другото, което е, освен че се сблъскат с това нещо, дето казват, нали, мъжката сила и женската сила има голяма разлика. Еми, ако можеш да дигнете колкото нея, да, да, все пак това е относителна сила. Сила спрямо телесно тегло. Нали, има и коефициенти създадени при штангистите Синклер, при нас Уилкс. Там се изчислява на база твоето телесно тегло спрямо штангата и цифрите говорят. Абсолютно. Нали, когато говорят цифрите, аз не слушам какво говорят хората. Когато, да, когато фактите говорят, боговете мълчат. Да, абсолютно е така. Абсолютно е така. Ами, насочила съм се... Чувал съм всякакви неща. Много обичат нас трибойките да ни питат, а преди трибоя какъв спорт си тренирала? Нали, едва ли не трибоя спорт ли? Да, всяка от нас, повярвайте ми, повечето от нас, които са реализирали, са дошли от други спортни дисциплини. Аз от дете съм се занимавала, да речем, с кьокушинкай. Имам в семейството си доста добри кадри, шампиони. Рядко съм го споменавала. Защото... За мен е чест, че това става в нашата студия. Да, не съм споменавала, нали, че съм имала участие в тая спортна дисциплина, която, разбира се, е доста различна. Тя била в детските ми години, но е доста различна от това, което аз реализирах в годините. Как се насочи? Ами, много се интересувах от кондиционни тренировки, в които се вкарваха, тогава треньора ми вкарваше в тях движение от штангите. И така в една зала се приближи до мен един мъж на средна възраст, който се оказа била штангист. И каза, извинявай, може ли си поговорим, ти штангистка ли си била? И аз, не, никога не съм била штангистка, харесвам да вдигам тежести, допада ми и той ми казва, да, много добре изпълняваш тези неща, които правиш, нали така, е така, нали, подскачаш добре, набираш се, правиш всякакви неща, обаче много ми направи впечатление как изпълняваш движенията с тежест. Не си ли си мислила да се насочиш? И този човек след това идваше, говореше с мен. Видява потенциала в теб. Да, да, да. Той чисто ми каза, аз не мога да си представя, че ти никога не си клякала примерно над 100 кила с тия крака. Е, аз бях клякала. Но, нали, не мога да споделя абсолютно всичко. Поинтересувах се за спортна дисциплина, знаех я, наблюдавах от известно време. И реших да опитам. Реших да опитам какво мога да, като на Прима Виста, да направя на клек, лежанка и мъртва тяга. Бяха едни задоволяващи резултати за жена. Не казвам вау, не казвам отлични, казвам задоволяващи, защото всеки е тръгнал от някъде. Да. Понеже ти имаш богата визитна картичка, ако можеш да определиш един момент или едно отличие, което ти е било най-скъпоценно, кое е то? Ми то не е мое.
Най-скъпоценното отличие на децата ми, на дъщеря ми. То не е мое най-скъпоценното отличие. В смисъл, дори и моята световна титла и момента, в който ми слагат медала, не може да се сравни с момента, в който слагат медала на врата на дъщеря ми. Ето, това е майчината любов. Да, да. Когато децата са ти даже пред вас. Аз, понеже също съм емоционален човек и на мен ми действат тези неща, адмирация за което, наистина. Добре, тогава един въпрос. Какво занимава Вера Карман в момента и как притича един твой обикновен ден? Ами аз работя в спортна зала. Работният ми ден е като на нормалните хора. 8-часов работен ден. Преди работния си ден, съответно, нали, зависи в какъв диапазон на днес, да речем, моята работа. Задължително имам тренировка. Нали, това няма какво да го споменавам. В края на работния ден прекарвам изцяло с семейството си. Ние живеем една идея извън София. Това е нашия избор. Аз така се чувствам по-добре. Нали, аз съм човек, който избягва градския шум. Да. Нямам нужда. Аз предпочитам да прекарам времето с семейството си. Харесвам много разходките навънка. Харесвам градината ни. Харесвам животните. Имаме кучета, грижим се за тях. Мрово, да. Аз имам куче. Да, това е което на мен ми доставя удоволствие. Имам приятелка, конен състезател, много и благодаря Стела. Често пъти тя ме кани и аз ходя да виждам конете. Те неща изключително ме зареждат мен. И в един момент, аз много обичам да го казвам, когато човек се изчерпа или по някакъв начин се погнуси от заобикалящия свят, иска се откъсти малко в душевното. Това е моят момент. А това нещо захранва душата. Да. Природата, животното нещо захранва. Това е първобитното, с което се ражда всеки един човек. И както казах, когато дойде един момент, човека наистина това почва да търся, го следи по себе си и наистина е така. Добре, се върнем към една друга твоя страст, татуировките. Ами те татуировките са от много години. Татуировките в преден период, аз се занимавах с тези неща, работех в тато студия, семейството ми се занимаваше с това нещо и неминуемо татуировките си част от мен, нали, те са ми визитка. Всяка една ли си има някаква символика? Да, абсолютно всяка една. Няма нито една случайна, няма нещо, което съм отишла и просто съм казала, много ми харесва, ето е мотив, дали ще ми седи добре тук да запълним нещо, няма такова нещо. Дай ме господа, това, което искам да кажа към вас и да апелирам за него, понеже живеем в един модерен свят, така да го кажа, много модерно се правим татуировки, само че мислете, че татуировки идват от древността още и всяка една от тях има смисъл. Тоест, лично за мен, как предполагам и за моят гост, когато си правиш татуировка, трябва да влагаш смисъл. Защото ако няма смисъл, ще мине един период от време, в който ти няма да се удовлетворен това, което да имаш. Трябва да има смисъл за теб или сантиментална стойност. Може би и теб са те питали, добре, като остарееш, добре, това няма ли да ти омръзне? Как може да ми омръзне нещо, което за мен има изключителна символика? Да речем, преди да замина на световното, мотива аз съм си го рисувал, имам една татуировка с едно сърце, чисто анатомично, с две штанги. Няма да питам къде, защото не мога да го намерим половин час. И аз си знаех, че това нещо искам да си го направя преди да замина. И си го направих, даже вече беше в периода, в който аз така доста се съобразявах с храненето, нали, бях една идея по-изнервена, отколкото съм по принцип. Коя зодия си? Ами, телец съм, не съм типичния. Да, да, това го има, естествено. Но не съм типичния. Не съм той материалист, който до известна степен владее зодиакалния знак. Доста по-различна ми е природата. Абсолютно. Докато моят режисьор подготвя знаята, аз искам да ти питам още едно въпросче. Когато в момента живеем в много странни времена и, както виждаш сама, постоянно ни затварят, постоянно затварят спортните зали, принуждават на зими вкъщи, не е нормална такава обстановката. По какъв начин хората предотвратят едно затластяване, едно обездвижване, което води до пагубни резултати за физическото здраве на човек? Ох, много са още неща, които ни се случват. Не искам изобщо тук да взимам страна по въпроса, защото съм доста крайна в убежденията си. Винаги мога да се предотврати това с затластяването. Нали,
В случая с насоченост към децата, родителя е фактора. Искрено се надявам залите за професионален спорт да не бъдат затворени отново. Това, което беше в началото. Да. Защото оттам много спортисти се принудиха да изведат клубовете си навънка, деца да спортуват, нали, в нетипичните за тях условия. Окей, нали, има открити тренировки по бокс, но открити тренировки по штанги, къде да изнесат штангите? Да. Те деца, те тела загряват. Да. Нали, в едни условия на късна есен, да речем. Да не говорим за зима. Да, да. Много се надявам това нещо да не се повтори. В моя случай, тъй като когато настъпи първата пандемия, аз готвех европейско, просто се наложи да си снабдя всичко, от което имам нужда. Добре. Това ще рече, че едни над 200 кг имам вкъщи, които да могат съответно да има и настойката за клек, да има за тяга, да могат така да се разпределят. Наложи ми се, нали, да снабда тоя скромен асортимент и да изпълнявам движенията. До ден днешен, нали, сега да речем, нямам проблем на двора да си сваля штангата и да направя 5 клека. Аз продължавам, даже тая сутрин си кляках вкъщи. Просто защото да, сутрешната тренировка, сега трябва да отида, нали, да направя още една, но тази, която е раздвижващата, по-скоро си я направих. В един момент за нашата изненада, нека се обърнем супер към нашия режисьор. Хей, хей, шампионке! Здравей! Надявам се да си много изненадана. Пожелавам ти да си все същия невероятен човек, същата борба на жена, която си досега, да даваш пример на 3 си прекрасни деца. Пожелавам ти още едно, да запълни кръга. И искам да знаеш, че се гордея страшно много с теб. Бомба. И за мен ти си най-великата жена на света. Обичам те! И това е бомбона. Аз така съм я кръстила. Какво? Виждам в момента със взема какво е тече. Много съм щастлива. Супер! Ето, в момента показваш... Много съм щастлива. Една здрава жена, цялата татуировки и накрая сълзи. Сърцето ми е... Това... Вие... Не искам да кажа кой е това. Това е Габи. Да. Това е един много голям шампион. Вие ще представите, нали? Да. Габи се състезава и сумо. Борба в джудото. Аз не мога да спомена на това момиче отличията. Знам. Да, така, изключителен също... човек. Ще бъде по-нататък наш глас. Да, и когато ще изнаде за нея самата. Когато един такъв човек, нали, каже, ти за мен си супер силна, както, нали, в предното ми гостуване, когато един мъж 140 кг застане до мен, където съм колкото лявата му ръка, и за Станимирието става въпрос, който също беше нас гост. Да, и ми каже, ти си много яка. Ами аз какво мога да искам повече? Еми аз също казвам, че много яка, аз не съм фактор. Глупости, всеки един човек за мен е фактор. Едно дете да дойде да ми го каже на 4 години, той пък е най-големия фактор, защото харда му е чист и не е обременен. А от човешкото злословене, влияние, за мен най-важното е да си оценяван от хората, които дават положителен пример. Ако хората, които дават положителен пример, ме оценяват като плюсче, това е супер. Много се радвам да го чуя. И дойде вече края на нашето предаване. Имаме специален въпрос от Сезам БГ, нашия главен спонсор. Кога в живота ти се усмихнал късмета? Ами три пъти. Аз имам 3 деца. Не знам колко повече да ми се усмихна късмета. Кратко, точно и ясно. Във всички наши зрители, които смятат, че късмета може да е на тяхна страна, могат да посетят сайта на нашите генерални партньори Сезам БГ и да разгледат промоциите, сред които 2-1 начален бонус казино до 300 лева, плюс 30 безплатни игри и 100% начален бонус спорт до 150 лева. Така, надявам се, ще се случи да имаш четвърто, както чух. Искам малко да си почина. Много благодаря, нали, за това пожелание. За сега цялото ми това оттегляне и от състезателната кариера е свързан с това, че аз живея спокойно семейния си живот. И съм много спокоен редови гражданин. Много ще сме моите приятели, това като го чуят. Страхотно, сега сме вече към края на епизода. Благодаря за твоето гостуване. Също ви благодаря. Беше прекрасна. Беше много приятно. Радвам се, че успях по някакъв начин да те зарадвам. Благодаря за всичко, което каза нашите зрители, и ти пожелавам много късмет. Благодаря ти.
Здравейте, приятели! Аз съм Александър Димитрова, а до мен е Виктор Ангелов. Продължаваме с 20 фит тренировки. Днеска тренировка ще е за повишаване на тестостерона или ако случайно искаме да изглеждаме добре на следващия ден, като по принцип имаме снимачни дни или също така... Дискотеки. Може би, да. Или просто ще искам да се разкараме на плажа и да изглеждаме супер. Започваме с най-голямата мускулна група, с краката, така че наблягаме на клек. Правим 4-5 серии клек с едно работещо, тежки да са значително. Това е тежки тренировки, които правим в момента. Между 6 и 8 повторения да са, с доста повече килограми. Второто упражнение, към което ще преминем, е тяга. При тягата същата аналогия, между 4-5 серии с повторения от типа 6-8-10, като отгоре надолу тръгваме към 10-8-6. Повторения. Другото упражнение е средна лежанка, като там също гоним по-високи килограми и повторенията пак са 10-8-6, като гледаме да направим с максимално тежко. Следващото упражнение е раменни преси или изтласкване, според зависи нашите възможности. Аз налагам на раменните преси, като там повторенията са по същия диапазон между 10 и 6 с доста тежки килограми. Оттам преминаваме към френско, добре познато за абсолютно всички, между 3-4 серии, повторенията между 10-8-6 и сгъване за бицепс от стоеш или с лоста. Това е от нас. Бъдете здрави, на помпане и дерзайте нагоре. До следващия път.